Когато говорим за еволюция и революция, независимо в какви области, винаги става въпрос за исторически преходи и релация – минало, настояще и бъдеще. Когато в дискусията е включено образованието, е ясно, че периодите, в които се отчитат резултатите от промените, са различни от тези в други области поради спецификата на системата и излизане на резултатите в един доста по-дълъг период от време, удължен поне с 10 години. Толкова, колкото е необходимо на един човек да влезе и излезе от системата, поне с първата образователна степен. Период неопределен и достатъчно дълъг, за да се подложат на анализ данни от минали периоди, но наложителен, за да се продължи напред. Отчитайки, че се намираме в период на индустрия 4.0, както и нарастващо значение на образованието в съвременния свят, днес трябва да сме готови с тези анализи, модели, взаимодействията на образованието с другите системи, за да можем да очертаем бъдещето му, колкото и условно да звучи това в момента, защото утре винаги ще бъде късно. На практика всичко започва с образованието и образованието трябва да се разглежда като част от политическите, икономическите и като цяло обществените отношения в условията на глобализацията. Трансформациите в общественото и икономическото развитие през първата декада на 21 век са сериозно предизвикателство пред устойчивото развитие и икономическият растеж, част от които е образованието. Безспорно е, че технологичното и техническото развитие е преминавало и ще продължава да преминава през различни етапи, но ние трябва да го оценяваме на база днешното състояние и взаимодействията между различните елементи, които го обуславят и от които то зависи, както и следващите периоди. Няколко са ключовите зони, които определят нивото на икономическият растеж днес. Информационно-комуникационните технологии, дигитализацията, нисковъглеродната икономика, т.е. високотехнологичната зона. Тези ключови зони се свързват с глобалните цели на развитието на обществото ни. Няколко са ключовите системи, които осигуряват тези икономически зони. Образование, наука, иновации, всяка от тях специфична, развиваща се с различна скорост, по различни механизми, непренебрежима по отношение на другите. Вече почти 10 години Европа живее и работи с три основни цели – интелигентен, устойчив и приобщаващ растеж. Всички ресурси са организирани и мобилизирани за постигането им, но повече от очевидно е, че водещата роля имат образованието и науката. От една страна, защото тези цели са продължение на изведената през 2000 година парадигма за създаване на икономика, базирана на знанието, но и от друга страна, защото е пределно ясно, че съвременното техническо и технологично развитие на обществото ни се намират в такъв етап, от който без наука и иновации скокове в развитието не могат да се осъществят. Без да се омаловажават другите видове растеж, интелигентният е този, който изпълнява основните функции за постигане на икономически растеж, свързани с иновации, висока ефективност, качество, производителност, като цяло устойчиво развитие. Днес определяме технологичните промени като революционни и периодът на днешното ни развитие като индустрия 4.0. Ако индустрия 4.0 представлява тенденция в развитието на автоматизацията и обмена на данни при технологиите на производството, то трябва да се замислим върху това, каква база за това развитие предлагат образованието и научните изследвания, неразривно свързани с технологичното развитие. Трябва ли образованието да се съизмерява като образование 4.0, за да сме сигурни, че то ще съответства достатъчна степен на индустриалното ни развитие? Можем ли да говорим за наука 4.0, за да осигурим необходимата база за технологично развитие? И ако те съществуват в пространството днес или като предложение за бъдещето, каква е реалната ситуация на взаимодействието им с индустрията?
Скоростта на натрупване на нови знания и умения през последната декада на 20 век и първите години на 21 век е твърде различна от тази на внедряване на технологичните решения преди това. До този момент образователният и научен базис обслужва достатъчно добре технологичният процес или можем да кажем прогрес. В един момент обаче дистанцията между образованието и науката от една страна и технологиите от друга, като отделни системи, започват да се увеличават, не в полза на синергизма в икономическия растеж. Такъв дисбаланс да се случва и да продължава дълъг период от време, т.е. четвъртата индустриална революция, не може да се поддържа от образование, което се намира на по-ниски етапи от своето развитие. Всъщност, все още не можем да говорим за образование 4.0, но възможно ли и двете системи да се движат с една и съща скорост е въпросът. Отговорът се крие в системният анализ преди всичко на образованието. Известно е, че образованието като достатъчно консервативна система се развива по-скоро по еволюционен, отколкото по революционен път, което означава, че трябва да намерим подходящите модели на съответствие между образованието и индустрия 4.0, така че да няма забавяне на технологичното развитие, а не толкова да се фокусираме дали то е 4.0 или не. Ако съотнасянето между образованието, науката и технологиите има горе посоченият характер, какви са факторите, които определят революционното, технологичното при еволюционното образователно развитие? И колко дълго може да се запази това несъответствие? И възможно ли при това състояние да се реализира интелигентен растеж? Отговорът на този, или по-точно на тези въпроси в своята крайност, може да бъде и да, и не. На пръв поглед би следвало да отговорим не, защото това несъответствие би могло да породи други и да създаде проблеми на целият процес на развитие. По-дълбокият отговор на това несъответствие трябва да се търси в различията на системите и техните същностни характеристики, които определят механизмите в техните вътрешни промени, принципи, фактори, критерии. Системата на образование е предопределяща останалите две – наука и технологии. Натрупването на достатъчен като количество и качество фундаментален базис е необходимо за развитието на научните изследвания и технологии. Остава на тази зависимост е еднопосочна, макар да има и разклонения, които обаче не са определящи в този процес. Именно това натрупване и обновяването на теоретичната и информационната същност на съдържанието на базиса е определящо за всичко останало. Консервативният модел създава впечатлението за бавно развитие на образованието, защото няма как да изведем от системата на образованието основополагащи теории и факти, които стоят в учебните ни столетия и ще продължават да стоят. За разлика от някои бързо променящи се бази данни и информационни съдържания. Еволюционността на образованието се изразява в невъзможността фундаменталното знание да се променя революционно или твърде радикално. Виждаме примери, в които радикалните промени, макар и в нетехнологично определящи зони, какви сериозни конфликти пораждат. Вече е достатъчно популярно да говорим за триъгълник на знанието – образование, наука и бизнес и да обясняваме с него много от случващите се или не случващите се процеси в взаимодействието между отделните елементи. В последните години този триъгълник съществува и в друг, малко по-видоизменен вариант – образование, изследвания и иновации. Използваме ги в различен контекст. В единия случай субективен, в другия случай процесен. И двата варианта обаче са достатъчно важни за осигуряването на растеж и, както по-късно ще стане дума, преди всичко на интелигентен растеж. Възможно ли образованието да се развива революционно или как да се влияе за ускоряване на еволюционните промени в образованието?
Да се влияе върху развитието е не само възможно, то е естествен ход при взаимодействието между елементите на една система или системите помежду си. Доколкото системата на образованието е тази, която основно внедрява и разпространява знание, трябва да говорим както за знание, така и за образование. Влиянието се моделира в резултат на различни фактори, в зависимост от концентричността на структурата на формиране на знанието, както и в зависимост от структурите, които формират знанието. Консервативността на образователната система е един от основните фактори, с които свързваме по-бавните промени в тази система. Тя се изразява както в структурата, така и в нейното съдържание. Структурата, свързана с типовете и видовете училища, моделите за осъществяване на обучение, мрежите от образователни структури, създаването на университети и колежи, това са въпроси, чието решения преминават през дългият път на нормативните уредби, законовите процедури, административните актове и така нататък. Промените, разбира се, има и ще продължава да има, но по същество те са частични, понякога, когато не ни харесват, ги определяме като извършени на парче. Някои от тях не водят до някакво подобряване и ускоряване в развитието на системата. Явяват се безполезни, та дори и вредни в някои случаи. Други водят до съществени изменения и усещане за подобрения, но анализите, макар и трудно пробиващи се, не говорят в същата посока, каквато беше трансформацията на всички висши училища в България в университети. Съдържателността също се променя сложно, поради държавни образователни изисквания, стандарти и други. Знанието в сърцевината се променя достатъчно бавно, за да остане необходимият фундамент, това в периферията с по-висока скорост, както и с въвеждането на елементи на самоускоряване. Тук особено важно е да се пази онзи баланс, както и да се повлияят всички зони, защото когато говорим за образование на бъдещето, не трябва да забравяме за всички интердисциплинарни и творчески културни връзки, без които общото развитие би било деформирано. Промените в образованието се съотнасят и с методите, използвани при обучението, които се осъществяват по-бързо поради въвеждането на резултати от научните изследвания и индустриалното ни развитие. Тоест, наблюдава се ефектът на обратната връзка. Тук е ролята на информационните и комуникационните технологии и на другите методи в образователният процес, които облегчават възприемането на знанието и с които образованието излиза в известна степен от своята консервативност и по-бързо се приближава до индустрия 4.0. Но въпреки това не може да се нарече революция. Трансферът на знания и умения, които от своята страна стоят в основата на научно-изследователския и технологичен процес, е част именно от влиянието върху еволюционното развитие на образованието, с което се увеличава неговата ползваемост. В еволюционният модел на образованието има още един елемент, върху който си струва да се мисли, и това е споделеното знание. Споделеното знание и смисловата съдържателност на образованието като цяло, защото излизайки извън индивидуалното притежание, знанието става ползваемо от общности, т.е. индивидуално, то преминава към общности или корпоративно. Това също е фактор на ускорение на развитието на образователните модели и процеси. Споделеното знание разширява периметъра на трансформираното знание и може да се отнесе в известна степен към неформалното и информалното образование и може да повлияе върху скоростта на промените в образователната система, без радикалност, от които може да се загуби съдържателност. Преминаването от индивидуално към корпоративно знание има още една възможност за реализиране и това е новата парадигма управление на знанието. Може би това най-много приближава промените в
образователната система до нейната революционност на технологиите, защото в механизмите, използвани в управлението на знанието, освен че се използва компютърна техника и технологии, се влага технологична съдържателност, която в много висока степен надгражда фундаменталния и периферния базис на образованието. На трето място стои въпросът с лидерството в образованието. Време е в образованието да се говори за лидери в пълния смисъл на това понятие. Нито една стратегия и какъвто и да е било друг документ не могат да заменят ролята на лидера в образованието. Фактор, определящ истинските критерии за качество, разпространение и внедрение на знанието. Това е пътят на една по-бърза еволюция. Една от задачите в управлението на образованието е да изведе лидерството в системата като определяща характеристика. Отново не формално, а с отговорността, която то носи, лидерът в образованието, преподавателят на бъдещето е непрекъснато усъвършенстващ се професионалист със своя заряд, интелект, висока емоционална интелигентност, който в непрекъснат режим на общуване с другите системи може да определи и да провокира онези умения, които ще направят хората успешни. Обществата на знанието също могат да намерят място във всяко училище или университет. Именно чрез тях може да се осъществи интердисциплинарност, която също е много важна за развитието на образованието. Категоризирането като иновативни училища и изследователски университети е възможно да откъсне една част от младата формираща се интелигенция и да я даде по-висок старт за развитие, но то трябва да бъде съчетано с параметрите на цялата образователна среда, за да не влезе в противоречие с общите принципи на развитие и възможността за пораждане на конфликтност между отделните елементи, групи, дори региони. Учебното съдържание е структурирано, подчинено на образователни стандарти и по своя смисъл единно за съответните видове училища. Стандартите трябва да осигурят възможност за промяна, която да се въвежда преди изтичане на срока на обучение на съответния випуск, започнало обучението си по него. Именно това ще осигури еволюция в образованието, съответстваща на еволюционните и революционните промени в обществените процеси. Университетите са доста либерални по отношение на учебното съдържание. Еволюционните промени в университетското образование са по-благоприятни поради факта, че освен с преподаване, образование, те се занимават с изследователска работа, елементи от които могат да бъдат включени в обучението и учебното съдържание. По тези дейности се определят критерии и индикатори, чрез които се осъществяват необходимият контрол, изграждат се рейтинги и се оценява качеството на изпълнението. Образователната среда, възприемана като екосистемна, е изключително специфична, за да се регулира споредично и с псевдомерки и инструменти, или с честа промяна на законовата уредба. Тя има ясно изразена йерархична пирамидална структура, каквито имат всички стратификационни системи, на чието върхове винаги стоят експертите с техните най-високи потенциали. Тези, които носят промените и могат да приближат системите или системата максимално до изискванията към нея от страна на обществото. Промените, настъпващи във всички сектори на обществото, икономическия живот, очевидно рефлектират върху капацитета на човешкият капитал. Усилията, насочени към подобряване на капацитета и компетентността на човешките ресурси, имат своето измерение в различни инструменти, програмни документи, различни програми и така нататък. При осмислене на висшето образование, новата европейска програма за умение, финансовите инструменти на програма Хоризонт, всички това и едновременно с идеята за целенасочена политика в областта на иновациите,
която хваща както науката, така и технологичните системи, допринася за известно компенсиране на дистанциите между отделните системи. Научните изследвания, обособени в самостоятелни програми на различни институции на Европейската комисия, национални и други, са подкрепени с сериозен инструментариум, което прави прогреса в науката осезаем. Те предполагат транснационално сътрудничество, изграждане на изследователски мрежи, мобилност и покриват интердисциплинарни области, което е от изключително значение за реализирането на революционните открития. Именно за това инвестициите в научните изследвания и иновации, които определяме към инвестиции в бъдещето. Благодаря за вниманието и желая на всички здраве!